Жоро е на сцената и в тяхно присъствие Слави Славов, главен организатор на проявата, нека да го поне началник отдел младежки дейности, Слави Славов и директор на ралито, третият екипаж, добре познатите Данчо Атанасов, Димитър Спасов. Моля вашите аплодисменти за Йордан Атанасов и Димитър Спасов. Втори опит за двама. Димитър Спасов. Страхотно беше на Георги Василев, Стефан Добрев. Диавел Рейсинг, Mitsubishi Lancer Evo 9. Ето как изглежда този звяр. Нека да ги аплодираме двамата господа. Така, следващия стар ще даде Валери Конев, общински съветник, съорганизатор, участвал активно в тази надпревара по организирането и логистиката на ралито. Игнат Исаев, Милен Илиев, Октан Ралити, Mitsubishi Lancer Evo 9. Моля вашите аплодисменти за Игнат Исаев и Милен Илиев. Не е от вас, спокойно, не е от вас. Пироефектите на техниката притисниха Игнати Илиев да не би от колата да излиза този страшен дим. Така, успехи на вас, господа. Искрен Маринов, Недялко Силов, Боила Автомоторспорт, Mitsubishi Lancer Evo 9. Така. Искрене, наистина имаш нужда от помощница да караш. В момента не. Утре ще ме трябва помощник. Добре, благодаря, успех. За дола на един изключително млад пилот. Така, виждам, че няма търпение следващите ни участници. Това са Марко Стойчев, Йордан Батаклиев, Боила Автомоторспорт, Mitsubishi Lancer Evo 9, състезателен номер 7. Господа, ще ви моля да излезете от колата. Поведете. Така, поздравление за Марко Стойчев и Йордан Батаклиев. Няколко думи преди старта. Как се чувстваш тази компания на толкова силни пилоти с автомобили група? Чувствам се отлично. С Данчо сме дошли да се забавляваме. Надявам се да предадем емоцията на публиката. На церемониалния старт на това рали. Уважаеми дами и господа, искам с аплодисменти да посрещнем пилот номер 1 на Варна за 2014 година. Кишо Стратиев, навигатор Добрин Борисов, Марина Моторспорт, Citroen C2 RV Max. Тишо бе обявен за пилот номер 1 на морската столица за 2014 на следващия екипаж. Състезателен номер 9 Стоян Добрев, Краси Кръстев, СВА Варна, Volkswagen Golf. Така, господа, заповядайте извън колата. Добрев Кръстев, състезателен номер 9 СВА Варна, Volkswagen. Кристияна Генчева дава символичния старт. Отиваме към екипажа с състезателен номер 10 Станислав Владимиров, Чокдар Сънев, Булбек Ралити, Opel Astra. Така, господа, заповядайте. Так, първо за фотографите. Снимайте ги докато са на място. Булбек Ралити. Успех, момчета. Слави Славов ще даде неофициалния старт. Под номер 11 Емил Денев, Богомил Ненов, Мегаспорт, Рено Клио Спорт. Мегапорт. Да, заповядайте, господа. Имат възможност да ви снимат нашите колеги. На старта Жоро ги мъчи с въпроси. Пилотите не обичат да говорят преди приключване на състезанието, но няма как. Ще се постараем да измъкнем нещо и за вас.
Това е състезателя номер 11 Емо Денев, Богомил Ненов. С 12 номер Христо Атанасов, Марин Иванов. Пул Транс Рали Тим, Рено Клио. Заповядайте, господа. Излезте от автомобила, за да могат да ги снимат. Успех на Христо Атанасов и Марин Иванов от Bull Trans Rally Team. Това е тяхното Рено Клио, с което ще участват. Валери Колев, общински съветник, дава старта с номер 13. Драгомир Друмчев, Димитър Трифонов. Скорпион, Peugeot 206 RC. Явно не носи късмет на Друмчев Трифонов, да изтискаме палци и да се представят добре с събота и неделя. Номер 14. Здравко Минев, Давид Кварцехелия. Давидоне, Марина, Моторспорт, Рено Клио. Господа, заповядайте извън колата. Състезател номер 15. Мишо Симеонов, Васил Георгиев. Bull Cam Rally Team Citroen C2. Чудесно, заповядайте. Ще води битка за призово класиране и Васил Георгиев. Bull Cam Rally Team Citroen. С номер 16 Николай Кортелов, Наско Цонев. Моторспорт, Добрич Citroen C2. Заповядайте, господа. 19 Стефан Желязков, Иван Турлаков. С номер 20 Петър Илиев, Калуян Славов. Мегаспорт Citroen Saxo. Така, господа, заповядайте. Уважаеми дами и господа, с огромно удоволствие представя следващия екипаж, състезателя номер 21 Владимир Сиврийски и 6-кратния шампион на България Янаки Янакиев. Боила Автомоторспорт, Дачия Лаган. Янаки. Господа, Ще заповядайте. направим също кратко прекъсване. Имаме тук гости изненади за всички, които са се събрали тази вечер. Ще ви моля да освободиме тук импровизираната сцена. Аз пожелавам успех. Моля вашите аплодисменти за номер 103 в стартовия списък. Славов Михайлов. Ако не сте разбрали, опитват се да съборят естакадата. Един след друг, надявам се, че никой няма да успее. Ниски с автомобилите, трябва да внимават при качване и слизане. Станимир Стоянов, Атанас Николов, Арт Рейсинг, Citroen Saxo. Петър Павлов, Емил Саралиев, благодарение на Жоро за блиц интервютата, които прави тук. Чуваме най-важното и най-интересното от всички екипажи. С номер 106 Мартин Коев, Калуян Атанасов, Арт Рейсинг, Сузуки Swift. 106 състезателен номер. Господа, спрете за момент. И 7 Тодор Атанасов, Иван Минев с ВАЗ 2108. 108 състезателен номер Светослав Атанасов, Калин Пираджиев от Десус Рейсинг, ВАЗ 2107. Volkswagen Polo. Изчакваме мъничко. Този път нещата паднат нещо. Слави! Чакай!
Така, благодаря на господин Козлеков и последният екипаж. Така, очакваме следващите автомобили. Да, заповядайте към естакадата. Те са част от хората, които ще помагат на организацията. Това е Краси Стефанов, дрифт пилот номер 1 на България. И бих казал не само в България, с тази машина е показал чудеса от майсторство. Краси, добър вечер, радвам се, че си тук. Желаеш ли да ни кажеш нещо? Тук можеш ли да правиш дрифт на това място, или ти трябва по-голяма площ? Шегувам се, разбира се. В събота и в неделя ще караме изцяло за публиката дрифтинг, може да е малко, но ще от сърце. Къде ще бъде? На Лъчата и във Варна. Събота и неделя на Лъчата и на Варна. Топ пилота, дрифт пилота на България, Краси Стефанов. Краси, благодаря ти. Организаторите са се постарали да има дрифт, да има много емоции по време на цялото състезание. Така че ще се забавлявате там, между паузите в отделните надпревари ще има наистина много емоция. Заповядайте да види публиката, която ще гледа на Лъчата и във Варна. Моля вашите аплодисменти. Няколко думи. Ами, пожелавам ви много хубави моменти от цялото мероприятие. На всички. Благодаря ти и на теб да се забавляваш. Още една вашите аплодисменти. И аз ти благодаря. И последният автомобил, доколкото виждам, нека да го посрещнем и него с аплодисменти. И след това ни предстои да ви обявим важните неща. Така, готови сме. Фаровете, моля. Фаровете на автомобила. Така, благодаря ти. Още един изключително нисък автомобил. До тук. Така, ако искаш не рискуваш,